Госпожо депутат, може ли за една секунда да ви попитам нещо? Чакай да не ни сгази некой. Летат като бесни. Драго ми е да се запознаем. Здравейте. Викат ми Люси Дългия, ирландеца. Добре. Вижте, според мен е редно депутатите, като влизат в Народното събрание, да дават проба за наркотици, за алкохола, знаеме. Съгласна ли сте с мене? Да, имахме даже такава както шофьорите инициатива от градския транспорт надуват дрегера и сутрин и вечер, защото отговарят за хора, така и депутатите отговарят за нас. Редно е да дадете една проба, нали? Да, аз мога да дам и в момента. Аз ви снимам, защото някои хора мислят, че говоря глупости. Съм луд. Аз не съм луд, аз съм малко по-умен и преподавам на преподаватели. Господин Красимир Велчев Така? имаше подобна идея, даже миналата година, да има психотест за депутатите. Ако Чудесна идея. не знам дали сте попадали на дебатите по този повод, по отношение на изборния кодекс, когато се обсъждаше изборния Аз даже ви забравих името така се зарадвах като видях. Слава Атанасова се казва. Ама тук виж какви обикалят, някакви драги момчета, за да не ме предашат заради тия неудобни въпроси. Вижте, искам да хвана господин Борисов на 4 очи, като добър икономист да го попитам: господин Борисов, аз имам 138 лева пенсия и съм принуден да правя какви ли не чудеса, да работя като вол, за да мога да оцелея. Другия вариант е да почна да крада и да се занимавам с незаконна дейност. Третия вариант, който е най-изгодният за мен, е да почна да ям полека трева, за да стана тревопасен и да съм независим от веригите магазини, които пак някой ме е помогнал да се настанат тук, за да няма дребен и среден бизнес. Мазаха кварталните магазини, за да има Била, Кауфланд и така нататък. Предполагам, че ако поискате среща с господин Борисов, няма ви откажа. Къде да го намеря? Той лети с самолети, подводници. Къде да го намериме? Вице-премиер в Министерски съвет. Има секретарки. Кога някой журналист ще даде неудобните въпроси на тези господа? Кога? Как да живея? Искам да го попитам. Вас ви питам, как да живея с 138 лева пенсия? Кажете ми. Как? Почти невъзможно. Трябва да почна да ям трева, за да стана тревопасен, да не ям храни от магазините. Разбирате ли? Близко е до акъла. И малките деца това си мислят. Викат: батко Люси, ти трябва да почнеш да ядеш трева. Трябва да станеш кон и ще си наред, ще си независим и свободен. Разбирате ли какво ви говоря? Да, ако ви е трудно да ме разберете, аз съм отличен художник, мога и да рисувам. Имам тебешир в мен, мога да рисувам. Няколко пъти го повторих. Ей, моя племенник е учил тук. Отличник по руски език. Кажете. Драго ми беше да си поговорим. Хубава вечер. Удобно ли е депутатите да давате проба? Отговаряте за хора? Казах ви да, аз съм съгласна да дам проба. Кой ще го предложи? Ами имаше такова предложение. И нещо замлъкна набързо. Защо? Направихме го, когато управляваха предходното правителство. Помните сигурно кодекса на Искам да ви кажа само едно. Вие много добре знаете, че като разделяте хората на разни партии и разни организации, така по-лесно ще ги владеете. И сега, примерно, като бутнат Пате Бойко, ще се качи някой парделник комунист и само се върти геврека така. Сещаш ли се? Вие много добре знаете, че сте разделили хората на различни цветове, на червени, на зелени, на бембени и така ги владеете по-лесно. Раздели и владей. Приятна вечер. И на вас. Всичко хубаво. Ей, има въпроси, които влизат като таралеж в задника. Виквайте.